Здравейте, приятели! Може да не ме виждате много добре. Ще дойда ето тук на светлото, за да ме виждате. Правя това клипите, защото искам да ви кажете. Да, може да видите осветлението тук. И така ще се обърна. Може направя го това видео, защото днес беше много приятно времето, макар и да беше студено. Имаше слънце сутринта, но аз не успях да го видя. Тати ми каза, един негов приятел каза, че е имал слънце горе на пистите, но тати не е знаел и аз не знаех. И сега ми каза и се чудех дали като се кача горе да не ви покажа един много мой любим TikTok танц. Така че хайде да ви покажа пътя към горе. Да, тук може да не ме виждате, защото е малко по-тъмно. Да, вие сега хич не ме виждате. Тъмно е. Сега ще ме виждате. Може да чувате странични шумове, но просто съм в такава сграда, където има ехо. Да. Разбира се, тук няма как да ме видите, но поне може би ще ме чуете. Не знам защо няма осветление. Ето светлите. Извинете, че просто ме видяхте, но просто там нямаше ток. Не ток, ами нямаше осветление. Ето пак може да ме видите, но не няма. Да, тук е по-силна светлината. Само напред, защото може да там няма именно осветление. Не се успява да се включи лампата, само да видя на кой етаж съм, защото се заблудих. Да, тук съм. Тук сме. Така, влизаме тук. Пак може да ме изгубите на мнение. Ето пак. Ето това е моята къща. Ето я мама. Както ви обещах... Мило, къде е? Долу. Както ви обещах, ще ви покажа TikTok танците ми. Само да се събуям. Те да засипи. Това е малко сложно. Да, моля. Мама ще го държи. Дайте за куче. Вие къде отивате? Ще ми мило да спа малко мухабет. Малко строча взема въздух. Чао с малко тъндешко в куче. Да. Сега ще покажа моят TikTok танц. Само тук да го оставя. Чакай се да го телефона. Ето. Сега ще ви го покажа. Айде, чакай, сега го питам. Значи първо е. Сега. Мило, живам при тебе, искаш ли един чай или има кафе ти пусна? Това беше моят TikTok много любим танц. После може би пак ще снимам нещо, но не знам. Ще видя нещо да направя и ще ви чакам отново да сме заедно и не забравяйте да цъкнете палец нагоре и да се абонирате за канала ми. Чао за сега! Добре, че после пак ще снимам видео и пак ще съм с вас.